Казвам се Марина Георгиева и съм професионална актриса. Завършила съм театрален колеж Любен Гройс. Работила съм 4 години в драматичен театър Ловеч и сега съм на свободна практика. Освен на сцена, имам опит и пред камера. Участвала съм в няколко реклами, късометражни филми, епизодични роли в сериали, второстепенни роли в филми. Освен с актьорско майсторство, се занимавам и с музика. Завършила съм поп и джаз пеене, свиря на класическа китара и пиша песни. Също така имам главни роли в няколко мюзикъла към Държавна опера Варна. Ще се радвам да работим заедно.